Здравейте хора, аз съм Деси Гейминг и в днешното видео ще звъним на страшни паранормални обладани номера. Нека почваме. Първото е 6 шестици. Номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте отново. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and try again. Избраният номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте отново. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and try again. Явно не съществува. Следващия номер е 1000. Така хора, това беше видеото. Тези два номера не си правете така, защото ако сте на сметка ще ви отидат парите, ако сте на ваучер също ще ви отидат парите. Аз бях Деси Гейминг, от мен е чао. Бай-бай!